летим в първа класа. Добре дошъл! Добре дошъл, шефе. Шефе, работите под прикритие като бездомник вече 6 месеца, за да разобличите Чичо си. Сега, когато той е в затвора, е време да се върнете обратно в Джонс Груп. Благодаря, Луис. Остава да свърша само едно нещо. Побързайте, тя идва. Здравей, Саймън. Нося ти любимия чизбургер. Много ти благодаря, Виктория. Честно казано, единствено ти беше мила с мен през цялото време. Носеше ми храна и разни неща. Оценявам го, наистина. Обаче трябва да ти кажа нещо, Извинявай, звънят ми, изчакай. Хей, мамо, как си? Виктория, според доктора, баба ти сигурно едва ще доживее до Коледа. Нейното желание е да те види в сватбена рокля. Мога ли спокойно да й кажа, че очакваме сватба тази Коледа? Да. Не се притеснявай. Карл ми предложи брак и ще получим брачния сертификат утре. Не се притеснявай, чули? О, тя ще се омъжва. Това е страхотно. Защо не направим сватбата на Коледа? Решено. Ще започна да уведомявам всички роднини. Ще говорим после. Добре, обичам те. Извинявай. Какво казваше? Забрави. Чух, че ще се омъжваш. Поздравления. Благодаря, Саймън. Но сега е обедната навалица на щанда за бургери. Трябва да ходя. До по-късно, нали? Благодаря отново. Весели празници! Следваща поръчка! Добре, желаете ли сос или нещо друго? Кетчуп или нещо за... Карл? Господи, Виктория! Мислех, че почиваш днес. Здрасти, братовчетки! Не сме се виждали скоро. Карл, как можа да ми изневериш с братовчетка ми? Виж, нямам какво да ти кажа. Вече знаеш, приключваме, Виктория. Не, какво? Не, ние сме сгодени. Сертификатът идва утре. Това забрави ли го? Заради този евтин пръстен да ти бъда верен? Мислех те за по-умна. Спри да се държиш за мен и ме пусни. Късаме. Не! Не, Карл, заедно сме от 3 години. Защо ми го причиняваш? Къде сбърках? Не знаеш ли? Заслужавам повече, Виктория. 3 години в Ню Йорк, а още си сервитьорка. Носиш все тези стари дрехи и старите кълбойски бутуши. Това не те и ранчото в Тексас. Точно. Карл стана директор на американския клон на Джонс Груп. Важна личност все пак. Някой като мен заслужава да бъде с Карл. А ти, братовчетке, си просто жалка. Защо не се върнеш в Тексас, където ти е мястото? Да пасеш добитък. Гаднярка такава! Карл, виж какво ми направи, защити ме. Луда кучка. Не я докосвай. Не ме докосвай повече, мръсен бездомник, пълен с болести! Какво прави този бездомник тук? Отвратително! Вие двамата си ходите заедно. Хайде, скъпи, да не губим време с тези нищожества. Може да прехванем нещо. Добре ли си? Не плачи за този идиот. Не го заслужава. Прав си, не го заслужава. Но майка ми и баба ми са планирали сватбата. Похарчили са всичките си спестявания. Как да се върна и да им кажа, че се отменя? Не мога да го направя. Как да постъпя? Мисля, че трябва да се омъжиш за мен. Какво? Само временно. Баба ти ще види как вървиш към олтара. И ще го направиш за мен? Бих направил всичко за теб, Виктория. Ще попълним официалните документи, понеже мама иска да рамкира брачното свидетелство. Не се притеснявай, можем да го анулираме веднага след сватбата. И ще се върнеш към живота си. Както кажеш, Виктория. Много благодаря, че го правиш за мен, Саймън. Наистина си добър приятел. И така, госпожице Виктория Берън, сигурна ли сте за брака си с този
господин. Принуждават ли ви? Не ме принуждават. Желая да се омъжа за Саймън Джонс. Добре, щом е така, нямам други въпроси. Чакай. Саймън Джонс. Онзи Саймън Джонс загина в самолетна катастрофа преди 6 месеца, директорът на Джонс Груп. Не е възможно този неудачник да е най-големият богаташ. Благодаря. И така, вече сме официално женени. Виктория, трябва да ти кажа нещо. Аз не съм... Не е нужно да се извиняваш, Саймън. Виж, няма значение, че сега не ти върви. За мен е важно човек да е мил и честен. Лъжите ми дойдоха в повече. Да се прибираме. Един горещ душ би ти дошъл добре. Това е труден период за Виктория. Трябва да избера добре кога да й разкрия, че съм милиардер. Готов ли си? Значи вече съм семейна? Изглежда нереално. Надявам се да не е грешка. Виктория, имаш ли душ гел? Да, тък му купих. Ще го донеса. Саймън, влизам. Нищо не видях. Много съжалявам. Знаеш, че фактически съм твой съпруг. Нямам против да ме видиш гол. Студеният ми чай ще се стопли. Защо сърцето ми бие така бързо? Добре, успокой се, Виктория. И преди си виждала гол мъж. Не, всъщност такъв не съм виждала. Мамо, здрасти! Здрасти, миличка. Казах на всички познати и целият град знае за годежа ти. Баба много се вълнува. Между другото, кога е полетът? Уау! Боже мой! Виктория, чуваш ли ме? Боже, толкова е секси. Това ли е онзи бездомник, когото намерих на улицата? Това зет ми ли е? Нека поговоря с него. Виктория, чуваш ли ме? Да, здрасти, мамо. Ще говорим като дойда в Тексас, чули? До скоро. Това майка ти ли беше? Мгм. О, Боже, направих лошо първо впечатление. Нямам никакви чисти дрехи, така че... Дай да ти потърся нещо. Ето. Съжалявам. Май розовото ми ходи, а? Знам, аз изхвърлих дрехите на Карл, когато се изнесе. Няма мъжки дрехи. Не, няма проблем, наистина. Нямам нищо против да я нося. Караме да се чувствам по-близо до теб. Ще трябва да спиш тук тази нощ. Няма проблем. За малко да забравя, в мен е пръстенът ти. Забрави ли това? Късаме, Виктория. Не, благодаря. Напомня ми за Карл.
При първа възможност ми измъкваше всяка стотинка, но скъсахме, когато получи повишението, което искаше. Ако не беше той, щях да имам пари да помогна за сватбата. Чувствам се отвратително. Коя дъщеря кара майка си да плаща за сватбата сама? Виктория, аз мога... Извинявай, не искам да те натоварвам с моите проблеми. Нека... да не говорим повече за тъжни неща. Става ли? Почини си. Лека нощ. Лека нощ. Седми номер. Шефе? Луис, тръгваш за Тексас, за да организираш сватбата ми. Какво? Кога се ожени? О, и не забравяй да вземеш диамантен пръстен. Седми номер. Благодаря, до скоро. Добре дошли в Jones Airlines. Може ли да се регистрираме? Виждам, отивате в Тексас. Господине, чантата на кантара. Пътуваме първа класа, регистрирайте ни първи. Ние бяхме тук първи. Това ако не е Виктория? Аз не скъсах ли с теб? Нека познае. Прибираш се за Коледа сама? Тя не е сама. Вече е омъжена. А аз съм съпруга ти. Здравей, красавецо! Къде намери този хубавец? Братле, знаеш, че ми е бивша? Наслади се на угризките. По-добре се извини веднага, или ще съжаляваш. Не. Какво ще направиш? Ей! Сляпа ли сте? Нападнаха ме! Обадете се на охраната! Той! Нападна ме! Изгонете го с забрана да ползва Jones Airlines. Аз съм VIP клиент, нареждам да го направите. Господине, нарушавате реда на летището. Ще ви помоля да напуснете. Господин Джи... Господине, вие нарушавате реда на летището и се налага да напуснете. Какво? Не, той ме нападна, изхвърлете го, допускате грешка. Съжалявам, всички слепи ли сте? Аз бях свидетел. Той започна всичко. Ах, лъжкиньо, изобщо не беше така. С този господин ли сте? Да, ние сме VIP клиенти. Страхотно. Изведете и двамата навън. Нямате право. Какво? Нямате право! Ще ви съдя! Ще съдя всички ви! Май, 2 места в първа класа тък му се освободиха. Защо двамата не ги заемете? Първа класа? Не можем да си го позволим, но ви благодарим. О, не. За наша сметка е. Без притеснения. Като компенсация за случката. Наистина? Саймън, чу ли това? Ще летим в първа класа! За първи път съм в първа класа. Толкова е вълнуващо. Лудакучка! Не я докосвай. Мисля, че трябва да се омъжиш за мен. Знаеш ли, имам усещането, че не си обикновено момче. Виктория, знам, че... Не, съвсем не си обикновено момче. Ти ми носиш късмет. С теб всичко върви плавно и в правилната посока. Ето, за това мразя да летя. Ей, просто дишай, нали? Извинете,
Говори пилота, има необичайни турбуленции. Останете по местата си, докато Благодаря. напуснем опасната зона. Ей, просто си затвори очите, нали? Затвори си очите и ме слушай. Знаеш ли, че помня онези нощи на улицата? Бури, сняг, дори горещи вълни. Много пъти се чудих дали изобщо ще оцелея през нощта. Но не спирах да вярвам, че нещо велико ме очаква. Не знаех точно какво или кой, но тази надежда ме преведе през онези трудни моменти. И тогава се запознах с най-щедрия и забавен човек, който ще промени живота ми изцяло. И този човек си ти, Виктория. Виктория? Това е само началото, Виктория. Ще ти дам най-доброто, което този свят предлага. Гонят ни от всички летища. Не мога да запазя билет никъде. Карл, майка ми е планирала вечеря за нас. Ако ни няма, ще побеснее. Спокойно, ще караме. Какво? Бяха много спокойни. 30 часа. Всичко е наред. Няма да пътувам 30 часа. Само 30! Момиченцето ми най-сетне у дома. Толкова много ни липсваше. Това трябва да е зет ми. Приятно ми е. Приятно ми е, госпожо. Аз съм Саймън Джонс. Саймън. Добре дошъл в семейството. Браво! Само така. Саймън Джонс, директор на Джонс Груп, изчезна след катастрофа преди 6 месеца. Според източници е открит и ще се завърне скоро отново в Джонс Груп. Мамо? Виктория е довела у дома съпруга си. Ти си Саймън Джонс. Саймън Джонс. Милиардерът Саймън Джонс.